Здравейте, казвам се Елен Пълнов и съм образователен директор на Софтуерния университет. Microsoft Excel е един от най-могъщите инструменти, които всеки един от нас има на компютъра си, макар и рядко да осъзнаваме потенциала, който има програмата. Курсът Microsoft Excel Automation е подходящ за тези от вас, които умеете да работите с програмата и искате да доразвиете уменията си. В курсът ще се научим на Visual Basic for Applications, с чиято помощ ще започнем да автоматизираме редица процеси, да обработваме таблични данни, както и да създаваме собствени функции. Отделно, курсът е с изключително практическа насоченост, така че веднага след края му ще може да приложите наученото в работата си, в практиката и да създавате автоматизации в вашата сфера. И най-важното, ще ви науча как след края на курса да продължите да развивате уменията си сами и да създавате все по-пълни и цялостни приложения, разрешения на конкретни проблеми. Очакваме ви!